И така, пореден шпионски скандал между България и Русия. Колко е интересна България за руските служби? Въпрос към експерта по сигурност Тихомир Безлов, който вече е в студиото. Здравейте, господин Здравейте. Безлов. Как коментирате последната афера? Ами, някакси ми изглежда като такова филмче, което съм гледал на времето, като бях малък. Тогава империалистите не шпионираха. Сега по същия начин някакси има части в този сюжет, които така са за мен леко странни от типа взимане на средства от руското посолство. Тоест, поставяте това под съмнение? Ами, така, странно изглежда цялата конструкция. Значи, безспорно има неща, които са... няма как да не са верни от типа записите, които има между участниците. Въпросът е колко сериозна действително е тази група и какви щети е нанесла, защото ние не знаем какви документи, какво точно са изнесли. Спомняме си един... Но всичките лица, които са задържани разследвани, са всъщност с достъп до класифицирана информация. Да, но знаете ли какъв брой хора имат достъп до класифицирана информация? Безспорно хората, които са в тази група, са интересни, или включително от парламента, включително от военно министерство, да, бюджетната комисия. Да, интересни са, но не знам дали доколкото си спомняме този подобен сюжет. Имахме 2001 година, когато също имаше заловени служители на висока позиция във военно министерство с чанти с документи. След това на 8 години по-късно съда констатира, че всъщност тези документи не са били класифицирани. Т.е. обвинението шпионаж е неоснователно. Така че нека да видим какво ще има в съда. Но като цяло, ако коментираме целият случай, първо някакси ми се струва така много, много аматьорска схемата. Безспорна, но аматьорска. И така възниква въпроса защо им е на руските служби това усилие. И, защо им е? Така може само да си измисляме. Примерно една от причините може да отклонят вниманието от, да кажем, по-ключови, по-важни посоки на работа тяхна. Примерно с политици, които за тях е много по-важна, да кажем, геостратегическите възможности на България, например да блокират Македония. От тяхна гледна точка невлизането на Македония в НАТО или в Европейския съюз е много по-интересно. Може в посока киберсигурност могат ли да се търсят други посоки? Не мисля в това, че има. По-скоро ми изглежда като е, да кажем, имаше подозрения, че Русия стои зад някои атаки хакване на сайтове на ключови институции. Да, на институции. Но в случая, какво общо има с кибер направлението? Може би някаква друга такава възможност е да изследват какъв е потенциала на българското контрразузнаване от техническа гледна точка, възможност да проследяват, да използват технически специални средства. Добре, но ето днес шефа на НАТО Ян Столтенберг казва, че в България наблюдаваме модела на поведението на Русия. По принцип. Значи, ето тук е интересният въпрос. Партньорските служби поздравяват България, западните политици също. С днешна дата германският външен министър Хайко Маас също коментира случая, като поздравява България и дава паралели с Германия, където казва, че все по-често се случва и в Германия да става тя обект на кибератаки, дезинформация, шпионска дейност със сигурност, казва той. Да. И всичко обръща с адрес Русия. Да, значи Русия стана тема. Очевидно така, линията на новото американско правителство е крайно бих казал към Русия. Съответно има доста дискусии в Европейския съюз за поведението на Русия. В този смисъл за нас е интересно до каква степен
е важна България за руските служби? Какви ресурси ще отделят? Ами, точно тук трябва да коментираме. Сега сигурно F-16 не са особено интересни на руските служби. За мен е, нали, това, което наблюдаваме... Но беше голяма битка... кой да бъде избран за доставчик на новото оборудване при модернизирането на армията? Да, бих казал, че така имаше политическо усилие да отидаме към американската като решение, не към шведското, да кажем. Но проблема е друг. Според мен руските служби са повече сориентирани към да кажем, икономически цели и геополитически. Т.е. Какви са нагласите на съответните държави към Русия. Сега, трябва да кажем, че България е страната в Европейски съюз, вероятно с най-позитивно мнение към Русия. Ако погледнете проучванията на общественото мнение, дори сърбите имат по-скептично отношение към Русия от България. Подобни високи проценти, нали, имаше само в Украина на времето. До 2014 година. Тоест България... Наистина ли сърбите имат... Да. Да. България е първа в Европейския съюз по симпатии към Русия. Пред Словакия, да кажем. По памет говоря. И тази картина е ясна и на руските служби. Любопитно е това, което казвате, защото и любопитно е как е направено изследването, защото уста Белград е много силна от години, да не кажа от десетилетия. Тя действа на целия Балкански полуостров, също от десетилетия. Агентите на влияние са друга тема. Значи хората, които оказват влияние върху общественото мнение, са различна тема от този тип военен шпионаж, който в момента коментираме. Изследването, примерно, е на Пю. Имам няколко изследвания. Евробарометър и Пю, да кажем. Има и български изследвания. Много изследвания има за общественото мнение. И обикновено се пита за доверието, симпатиите и така нататък към... различни страни. Добре, казвате, общественото мнение е различно от шпионската мрежа, но какво може да кажете вие като експерт по сигурността за шпионската мрежа, доколко тя е силна в България? Зависи за кое говорим. Какъв брой хора участват в нея, ако говорим за шпионска мрежа? Това може само да гадаеме. Знаете, имаше една така дискусия покрай Македония, покрай Черна гора, че тези страни коментираха, че България се смята за така център на руските служби за Балканите. Сега, дали е така, нали, ние просто имаме догадки. Това, което ако може да дадем най-ясно видимите примери, защото те се появяват случаи с руски участия или предполагаеми руски участия и изчезват. Нали? Това не е един постоянен процес. Вероятно, за мен е много знакова 2015-та. Хакването на сайта на ЦИК? Не само. Годината започна с опита за отравяне на Емилиан Гебрев, сина му и негови изпълнителен директор. Ние това го разбрахме обаче много по-късно след опита за отравянето на Скрипал. Ако си спомняте, никой не знаеше за случилото с Гебрев до Скрипал. Чак тогава стана ясно, че има съвпадения. Но ако погледнете този период, 2015 година, значи да припомня, това е годината, на следващата година, в която 14-та година Путин отиде в Истанбул и каза край с Южен поток, т.е. очевидна промяна на руския курс. За 2015-та започна с опита за отравяне на Емилиан Гебрев, но контекста, ако си спомняте, е войната в Сирия. Русия влиза в Сирия с военни части, с огромни ресурси, които отделя, за да помогне. А България в този момент и нейните военни предприятия, производители на военна продукция и муниции, всъщност изнасят муниции и леко въоръжение за противниците на Асад. Тоест тези, които воюват срещу руските части. Тоест темата българския въоръжен комплекс е тема.
Но освен, даже два опита има за отравянето на Гера, в същия момент може да видите една серия от инциденти в военните ни заводи. И ние някакси ги приемахме, че те са естествени инциденти. А те са? Ами те са в такава поредица, с такава чистота, каквато не се е случвала преди това. Тоест, виждате намесата на чужда ръка тук. Нали, смисъл, има много коментари, че дори тогава се появиха сред самите експерти, нали, че нещо не е вред. Тогава най-тежкият инцидент... Има ли московска нишка? Моля? Московска линия съзирате ли? Ами да, смисъл, това е нормална така усилие. Добре. За саботаж на, да кажем, на военното разнаване. И завърши годината, коментирахме, вие казахте за ЦИК, завърши годината с флут атаките по време на местните избори в България 2015 есента. Сега, разбира се, тези местни избори не са някакви стратегически, но нали, мнозина експерти така външни го коментират като един тест в България, който по-късно е повтарен на много други места в Източна Европа и най-вече в Украина. Така че, ако говорим за руските интереси, ето, примерно, българският експорт на военна продукция е голям проблем за Русия. И там има много усилия да се... създават проблеми в този експорт, да се пречи на български. Разбрахме ви. Да. Понеже малко време ни остава до края на разговора, бих искала да ви попитам още две неща. Печатниците за пари в кризата в последните дни, два случая. Единия е в Висшето транспортно училище в София, другия случай от тези дни, отново от тези дни от Варна. Как коментирате всичко това? И всъщност, кои са хората в тези мрежи за печатане на пари? Така, България си имаше традиции от още 90-те години по отношение на печатане на различни валути, ако си спомняте. Като че ли тази тема отиде на заден план, имаше различни такива известни печатарски авторитети, които бяха, попаднаха в темата. Сега, това последното, което се случи, нали, приемането, че тези банкноти са за сватби, звучеше леко комично. Нали. Експертизата на БНП да, го отхвърли категорично. Да, и все пак нали, там е едно от нещата, които виждате на филмчето, че седи един служител на американските Secret Service и те просто не са отишли да се снимат там с реквизити за сватба. Значи, самия инцидент с това решение на Софийски градски съд за мен е голям проблем. Аз разбирам тая конфронтация между прокуратура и съд, но не бива да се отива чак в такива карикатурни форми. Добре, и последно, тъй като наистина секунди ни остават до края, има ли бум на битовата престъпност в условията на пандемия? Не, значи това, което и в Европейския съюз, и в така, развитите страни като цяло, самия характер на кризата с пандемията, въпреки че тя е дълбока икономическа, спадане на доходите и така нататък, нямаме индикации за ръст, точно поради тези фактори на потискане на поведението на хората. Вие, те си седат вкъщи, хората имате огромно количество мерки за проверка и ограничаване на движението на хората. И по тази причина, ако погледнете, особено в по-рестриктивните периоди на карантина, имате много рязък спад. Друг проблем е какво ще се случи след това. Ще проследим. Благодаря ви много. Експерта по сигурност Тихомир Безлов в студиото на Даниат Он Ер. Кратка пауза правим за реклами, след което се връщаме отново в студиото ни с много интересни теми и събеседници.